продължаваме. Че не си е пуснал. Сега, Залцбург са ми пълни. Заради моя приятел, ето тук до мен, който снима сега, операторът ми, днеска той ми помогна и той ми помогна да завърша и заради, не ето този, той ми го даде, ето този и завърших Red Bull Залцбург, което супер много ме радва. Не е този приятел. Те са ми почти завършени. Интер са ми завършени. Милан. Ювентус не, Рома не. Рейнджърс скоро ще ги завърша. Тая ми вратар. И почват спешъл картите. Сега, да видим. Вижте колко много next дженове. Следващото. Подписи. Кога съм печелил автограф от Салах? От Педри, бе! Верати! Мале!